Става хора, аз съм Мартин Стратев и днес продължаваме отново с своето оцеляване. Откубах се в желязо този път. Така, здравей. Така, днес ще търсим храна. Следователно се бих доста с чудовищата през нощта. Но зад кадър и събрах някои неща. Но сега в кадър ще събера още. Толкова няма полза. Ще го потумим накрая. Ще го потума, бе. Няма да го потума, няма стане. Добре, чо. Така малко гав. Не. Така. Да ви информирам, че от следващите клипове ще идват гости в моят сървър, както аз ще идвам в техните. И така ще играем. И ще снимам. Казвайте идеи, моля, за такова. За снимане на какви игри, защото аз нямам никаква идея. Не мога да избера, изберете вие. Така, ето ми е къщата, малко е недовършена, малко трудно се влиза. Недовършен е килима, недовършена е къщата, малко е, знам. Просто ми трябва за разни неща, колкото си слагам да живея вътре. Да слагам неща в честа и да живея вътре. Бога! Това тук. Ох, си дънда. Си ударя две овце. Така. В този клип ще ходя да миньорствам. Добре, меч... Не. Факли, ще ги взема всичките, преждето не ми трябва. Добре, храна си имам. Така ще се взема, ще се направя и каблстон кирка. Защото така. Шегувам се, защото мога да се направя тук. Чакайте за момент. Чакайте, ще го направя. Ще се прекипа. Готово, хора. Тук да си направя колкото си взем каблстон. Сега дърт не ми трябва, така че ще го изхвърля. Да си направим една каблстон кирка, с която да копаем. Вземам тази за диаманти. Ще направя две, защото знаете първото правило в Майнкрафт, не копайте право надолу. Аз в принцип смятам, че шанса да паднеш в лавата е малко по-малък, но няма да се рискувам, защото целя съм в Iron, не искам да го губя. Така че пръчки... Ще трябва да си направя пръчки. Добре, да тръгваме да миньорстваме. Но къде? Място. Мога да отидем в някоя пещера. Ще потърсим сега пещера, но ако няма, естествено ще... В радиус 10 км не откривам пещера, така че ще си копаем надолу. Така първо да влезем при каблстона, защото в дърта шанса да има лава е малко по-мъничък.
Така, първо, знаете, аз в принцип така иначе ми е за по-безопасно. Но сега няма да ви приказвам много не слагайте се на клипа. Само да кажа на 10 абоната, които ако направим ще съм щастлив, ще направим Q&A. Естествено аз ще направя. Вие ще напишете долу в коментарите въпроси. Може и сега да пишете въпроси, аз просто ще ви отговарям. Така става малко тъмничко, по принцип. Знаете ли какво всъщност? Няма да пая, ще продължа малко бой с чудовище. Не съм много добър в този бой, ама так му събирам повече кабелстон, така това не ми трябва. Там се взема с железния меч, ще ги опукам. Къде ми беше къща? Добре, но там мога да се оставям някакви следи, но още не. Добре, кравичка. Ще ги пусна на макс. Надявам се храната да ми стигне. Така. Да оставим всичките. Не остава храната. Това ще ме храната. Надявам се да ми стигне. Така. Вземам меч. И моята храброст и тръгвам да се бия с чудовището. Може да се намеря, нали, броники, така, някои. Options. Айде на боя. О, не. Брат. Сега зомби толкова привлечето. Не видят тия тупаци. Я си ще чела при мен. Да мога съм на моя територия. Това ли? Айде. Попадна вътре бахте. Чилимате? О! Ти мислиш, че аз нямам лък? Свобода! Махай се, бе. Свобода! Тук не съм се бил с 3 пъти. Малко зомби! Брат! Не. Добре. Добър скелетон. Добре, няма да закачам. Взимай каската и сломите. Том! Споръчът съм във вода има стреля, бахти. Тъпия хитрук. Сега да използвам малко се регенерейтна. Смена каската. Това ще бъде желязната. Какъв енчант ми е? Аз забравя съм енчантите разни. Паякчо. Ей, Джейма. Както пише в наръчника, не трябва да позволяваме на паяка да идва по-високо от нас. Пак ли ти, бе?
Да му се хвърля ли? Естествено. Това са маски, няма се хвърля. Аз се хвърлям на което видео. Или ще умра? Умирам, брат. Чакай, съм убил, бе! Ебати. Умирам, така умирам. О, добре. Така никой да не ме закача. Инджо, изтрепа всичките. Способен съм. Въпреки че сега не показвам добри умения. Способен съм ги избия всичките. Сега се огледам много за тъпаци. Сега при мен ли ще дойде човек, гледай го. А така, ела ми пред къщата, не мога да си влезнем вътре. Ще ме видиш ли, бе? И да не мога да си взема лъка аз. Виж какво пса да ми правят в момента? Пах ти хитрите. Да, точно пред басейна в къщата ми е, бе. Пред къщата ми де. Браво. И хора, това е всичко от клипа. Всичко от клипа, да. Става прекалено дълъг. Така че ще се видим другия път. Дано да не умра.